Аз имам един въпрос, който Да. често се появява. Разбира се, Мгм. дамите, ако желаят, могат да се включат и директно да си вдигнат, да си отворят микрофона. Това, което Иринка се появява като много чест въпрос е, ами таткото. Нали, ако Мгм. ние сме примера за, да кажем, да не сме нон-стоп на телефона, или да сме Мгм. присъстващи, Да. ако бащата е в другата крайност, той е винаги на телефона, Мгм. той си почива от работа, бъдейки на телефона. И тогава как ние можем да подходим? Защото много майки се гневят, искат да променят партньора си, нали? Какво могат да направят в тази ситуация? Да. Значи в тази ситуация ще започна с лошите новини. Партньора не може да го промени, понеже партньорските отношения така са, може би, нещото, с което най-много се занимавам аз. Ам, Най-грешният подход е, може би, опита да променим партньора, защото факт, че част от татковците интензивно работят и вечер точно така си почиват. Просто те си четат новини на телефона, правят си неща на телефона. А, от една страна майката би трябвало така първо да бъде наясно, че дори и основно тя да е откликващата фигура, това пак е много полезно за децата, защото има един откликващ родител, който е в пъти по-добре от нула откликващи родители. А, Другото, което могат да направят е в никакъв случай не пред децата. Една от много големите грешки, мога да кажа, които правим ние жените, е пред детето. Обърни му внимание на това дете, ти си робиш телефона, какво искаш от него? Никога пред децата такива разговори не трябва да водите, не защото, нали, е голяма тайна, че ние, мама и татко понякога се карат, а защото когато детето вижда разцеплението вкъщи, то за него това е вътрешен конфликт. То не може да вземе страна. Децата са, половината от тях е мама, половината от тях е татко. Когато и мама и татко явно се карат, те преживяват вътрешен конфликт. А вътрешният конфликт е най-здравата основа за бъдещи неразположения и физически, и емоционални, и всякакви. Тоест, по-добре, както казвам, нали, по-добре е човек да е негативен, отколкото да е във вътрешен конфликт. Това е много по-здравословно. Ако трябва да си кофти човек и негативен и мранкало, но ако си във вътрешен конфликт, това е най-нездравословното нещо на света. Затова първа стъпка насаме а, с партньора, доколкото така жената може да разясни за него, че е много важно за детето татко да прекарва време с него или ние всички като семейство да прекарваме време заедно. А, Мъжете обичат да вземат те решенията. Грешка е, ако се опитвате да им го наложите с контрол. Ти никога не си наличен за детето. Или винаги аз съм тази, която прави всичко за децата. Когато се подходи към мъжа с обвинение, той обикновенно вдига гарда и има два варианта. Или бяга от конфликта тотално и се затваря още повече, или контратакува, което кара жената да се чувства много наранена. Най-мъдрият подход е така да представите нещата на съпруга, че на него да му е ясно колко е важно той да откликва на това дете от време на време и да дойде от него. Пример, вие давате предложение, разяснявате го и другото, което съм забелязвала така, че жените често допускат като грешка е да искат да наложат изцяло своя начин върху мъжа. Мгм. Тоест, примерно, правилно е вечер да не се гледат екрани, ами да вечеря семейството. И той, примерно, казва, аз след работа искам малко да си поровя в телефон. Аз цял ден съм чистил и съм се грижила, аз кога да си почина? Този вид разговор води до никъде.
Мъжа е различен от жената, биологично, хормонално, и това трябва да е ясно. Не означава, че ние трябва да влизаме в старите роли, нали, на мама домакиня и патриархалния тираничен мъж. В никакъв случай. Но трябва да е ясно, че мъжа функционира различно от нас. Тоест, нивото, на което ние може да откликваме и да се свързваме с децата си, не е същото по интензитет за него. Това е категорично. А, Другото, което е, че мъжа има нужда след работа да превключи. Ние сме хората, които можем, нали, с едната ръка дописвам имейла по работа, с другата вече гладя униформата на детето. Мъжете не функционират по този начин. Той има нужда, прибира се вкъщи, има нужда от време за пренастройка. А ние, жените, често се нахвърляме много яростно върху мъжа от вратата, От вратата за краката. от вратата, нали, с презумпцията, че ние цял ден също работим и се грижа и всичко аз правя. Не, че не е вярно. В никакъв случай. Просто мъжа няма капацитет по този начин да го направи. И ако му бъде дадено времето за пренастройка, това е едното. Примерно, като се върнеш от работа, колко време имаш нужда да те оставим насаме? Или просто проверете. Една, две, три вечери. Проверете в кой момент той ще пусне телефона и ще се присъедини към семейството. А, Сега има, разбира се, има случаи, които мъжът е абсолютно неналичен. Това е вече друг проблем. Това е проблем на двойката. Но мъжа, който е наличен, помага вкъщи, също се включва при децата. Обикновено той просто има някаква нужда от малка пренастройка и колкото повече му я дадем, толкова по-бързо той се включва после в... И другото, което е, нали, да му предложим някакво време, в което да се свържи с детето или да се свържи с цялото семейство, да не е един такъв генерален ангажимент винаги, никога, цяла вечер. А, За мъжете трябва да е малко по-практично и по-ясно какъв им е ангажимента. Да кажем, ако е момченце, нали, да поритат топка, да, нещо да играят заедно, ако е момиченце, какво ще правят или цялото семейство. Може да предлагаме, но в никакъв случай не трябва да се опитваме да наложим нещо и не трябва да очакваме от съпрузите си да мислят и да се държат като жени. Това също е много голяма грешка. Ние жените си знаем, нали, ако си забелязала, като сме няколко жени, ние така говорим си, едната казва, дай какво да ти помогна, дай аз това, ти това. Говорят едната на децата, другата на децата. Мъжа не функционира по този начин. Ние очакваме, че той като жена ще бъде мек към децата, ще бъде разбиращ, ще се сети какво да помогне в домакинството, ама това, ако дойде приятелка, ще ви го направи. Ако дойде майка ви, ще го направи. Но мъжа не функционира по този начин. И трябва да оставим на мъжа мъжката роля. Тоест, това означава, че той може да бъде малко по-строг във възпитанието, може да бъде малко по-затворен в емоционалното общуване, може да бъде малко по-дистанциран в някои моменти. Той не е мама. Това трябва да е ясно. И това е най-здравия модел. Защото ако очакваме, нали, че той може да поеме една женска роля, тогава вече ние имаме партньорски проблем. Ние ще загубим привличане към него, ако той прояви твърде много женска енергия. А, Това е, да. Към него предложение включване с детето, което в никакъв случай не е равно на вашето включване и не е същото по тип. Децата имат нужда от двата вида. Мъжката енергия дава на детето дисциплината,
дава на детето рамката, дава, айде, можеш, давай, нищо ти няма, после ще си легнеш да спиш. Това е мъжката роля и това е окей. Женската роля е, чакай бе, остави го сега да си почини, той го заболя главата вече да учи. Това е нормално. Това е нормалното семейство. И така трябва да бъде. Детето има нужда от двете. Както, нали, знаете, бебето, таткото го хвърля във въздуха смело и то пищи от радост и майката полека. Това е мъжката и женската енергия в ход. А, съвременните жени сме малко искаме едно такова като еднополово общуване в семейството, но това не е полезно. Това за никоя партньорска двойка. Това не е окей за партньорската двойка. После ставате едни добри съквартиранти, които в екип си гледат децата. Това е много кофти пример за тях, за романтичната им връзка. За вас да не говорим. Нали, за вашата връзка е плачевна. Да, много дълъг отговор на това въпрос, но мисля, че са важни теми. Много, много важно, защото винаги се стига и до таткото, нали, той не Абсолютно. използва същия модел като мен, не възпитава като мен, нали, тук се появява тази нужда да контролираме мъжете да правят точно като нас. Истината е, че Мгм. когато пуснем контрола точно от тази нужда, тогава идва голяма лекота и го казвам от личен опит, защото и аз съм била Да. там. И аз съм се опитвала да казвам на мъжа ми как да си възпитава децата, но Аз когато също съм била там. Абсолютно. Подкрепям. Това е... да, и наистина до никъде не се стига. И сега като говориш за мъжката роля, за женската, нали си казвам колко наистина сме там, където трябва да сме, нали, всеки един от нас. Защото това е съвсем здравословно и е много хубаво, че го вмъкнахме като тема, защото вярвам, че много дами ги интересува. Нали. Хубаво, ние винаги сме ориентирани към децата, обаче много често куцат взаимоотношенията с партньора именно по тези причини. Да, когато взаимоотношенията с партньора куцат, неминуемо и децата започват да страдат. Първо, защото атмосферата вкъщи е кофти, нали? М, Второ, защото детето има много чувствителен радар към това, като е по-мъничко мама как се чувства. Ако мама да. не е щастлива като жена, то може да започне да опитва непосилното бреме то да я утешава и развеселява и това остава като навик за цял живот и е много нездравословно за детето. Ако мама е нещастна в партньорската си връзка, детето е склонно на твърде много, което не му е работа, нали, абсолютно, нито иерархично, нито енергийно, за да я утеши, да я спаси, да стане нещо като нейн партньор. Възможно е, ако детето схваща таткото като по-слабия партньор, може да вземе и негова страна. Обикновено детето схваща кой партньор е по-слабия, когато е трудна партньорската връзка и започва нещо като екип с него да бъде. И да, абсолютно, когато някой страда в семейството, децата имат много чувствителен радар. И това им остава, нали, и като навик да спасяват, да огаждат и като после им остава като модел в техните бъдещи Програма. партньорски връзки. Да. Нещо, което ти така засегна като тема, аз го имам, нали, в моята презентация, може да го изтегли малко по-рано. Контрола и невъзможността да приемаме помощ, това са два модела на поведение, които са част от причините ние самите да сме много изтощени, да сме неналични за детето и също така ние да имаме лични зависимости или да се утешаваме с екран, с социални мрежи. Затова тук също бих допълнила. Ако смятате, че другите хора могат да гледат децата, както ги гледате вие, или ако смятате, че така е правилно, това е рецепта за тотално изтощение. Първо, това означава, че не може да приемете и помощ. Когато оставите детето на таткото, първо, таткото има мъжки подход.
и е редно да му го оставите. Второ, таткото няма вашето женско разбиране, например, как се съчетават дрехите, или точно в колко часа, примерно, каква храна трябва да бъде приета. И ако започнем да изискваме това нещо от таткото, се получава един омагьосан кръг. Първо, ние сме с идеята, че не сме получили помощ. Защото, нали, ние сме постоянно това направили, онова направили. Имах една позната, която така на видеовръзка постоянно гледаше какво прави таткото и постоянно звънеше, нали. Там паднал му е терличето. И после еди си какво е там, виж за тебе. Това, нали, разбирате. Първо, че вие самите не може да разберете нищо от чуждата помощ. Другото, което е, че когато много пъти сте недоволни от това, което прави мъжа вкъщи, за детето, за къщата, за домакинството, той спира да го прави. М. А ако Защото не се два-три чувства оценен. поредни, примерно, той подреди мялната, как си подредил мялната, всичко останало мръсно вътре, облече, какво си облякал на детето, ти не виждаш ли, че те е дрехи, така и така. И един, два пъти, три пъти. На петия път мъжа каза: Ай, о, оправи се. аз се оправя, като ти е толкова, нали, важно. М. И оттам нататък той може да не го каже така директно, но започва все повече да пасува. Жената се претварва още повече. Почва да казва, че не може да разчита на него, че той за нищо не помага. Той свиква, че тя е контролираща и не иска да се бута между шамарите. И накрая имаме една изтощена, хиперразочарована от партньора си жена и един партньор, който е станал супер пасивен и се е затворил в неговия свят на телефона си, като говорим за таткото на телефон. М. Овците на телефона много често се спасяват на телефона, защото имат много критична и контролираща съпруга. Това също не трябва да бъде така. Не трябва да си измиваме ръцете и по тази тема. А, ако един мъж бъде критикуван постоянно за начина по който, примерно, гледа детето или колко помага, колко не помага, какво работи, колко пари носи вкъщи, нали, ние се знаем за какво си критикуваме партньора, какви качества има, какви качества няма. Постоянната критика към партньора го прави затворен и той започва да оттегля вниманието си от партньора. И съответно вкъщи, когато е вкъщи, е на телефон. Почва да седи по-дълго на работа, вкъщи седи на телефона, или може да почне да излиза с приятели. Много често, ако един мъж започне така да се държи, ако започне, нали, ако сте си взели такъв мъж от самото начало, няма какво да го дискутираме. Но ако започне в един момент мъжа да се държи така, това означава, че вкъщи няма женска енергия. Няма жена, която да го приласкае, да създаде уют, да го накара той да си пусне бронята, с която воюва навънка в света. Означава, че жената също е в мъжка енергия и той бронята пази, докато е с нея също. Доспехите си пази в къщи. Или се крие на телефона, на екрана. Това е друга тема, върху която да помислите. Какво е вашето отношение към партньора като към мъж? Тоест, уважавате ли го? Виждате ли хубавите му качества? Помните ли защо сте с него въобще? А, какво прави за вас, но вие сякаш го подценявате? Примерно, може би основно той изкарва прихода на семейството, или може би той се занимава с всички данъци, ипотеки, коли, а пък, нали, тези неща според вас феята ги върши. Както пък според мъжете феята сменя чаршафите и полива цветята. Така че, взели ли сте го за даденост? Виждате ли само негативното в него? Това може да е причина той да си бъде на телефона твърде често. А е възможно просто да е много изморен и да трябва да му дадете малко време за почивка и пренастройка. Мисля, че
Това, което каза, беше много така ценно, като препратка към нас самите, отношението ни към партньора. А, просто да си анализираме за себе си, а, къде имаме нужда да, така, да помислим, да решим какво искаме да променим, какво е необходимо също да се промени. Защото в едни взаимоотношения винаги има две страни. Да, да, точно така. Аз в никакъв случай, нали, не казвам, че а, жената е тази, която е създала неправилното, нали, поведение и мъжа просто откликва, но за съжаление така е устроено семейството, така са устроени мъжете и жените, че жената е тази, която задава тона на М, взаимоотношенията. И мъжа е просто откликващ. Функцията на мъжа е във външния свят като цяло. А ако сте забелязали, така ако премислите, мъж, който да се е развел, защото е нещастен, почти не може да откриете. Мъжете обикновено се развеждат, когато имат друга партньорка. Нали? Да, те може да са били нещастни, но докато не срещнат друга жена, с която да бъдат и вече да имат. да. Да, и докато жената е много по-склонна да каже аз съм нещастна в този брак и да пристъпи към развод, без да има друга връзка. Тоест, за мъжа а, брака, семейството, партньорството, тона се задава от жената. А ако тя е щастлива и се обичат, и ако тя не създава голямо напрежение и е недоволна от него, той е щастлив. Ние обаче много често сме първите, които така забелязваме несъвършенствата, критикуваме, търсим промяна. И това е нормално, защото жената осъществява себе си през връзката си и през любовта. Това е нейната същност. Затова тя има много по-отворени сетива с какво качество е връзката, докато мъжа по-скоро е доволен от връзката си, стига да не е критикуван от партньорката си. Той веднъж я е избрал. Нали? Оттам нататък, ако нещо тя системно, нали, не го предизвиква, той я обича и е окей. А, но с тази сенситивност към връзката идва и нашата отговорност. Тоест, ние можем да зададем положителен тон, т.е. може да зададем връзката да се излекува, може и да я разрушим. 95% от връзката се управлява от жената. Вау. Да, 95. Няма лъжа, няма измама. Несъзнаваното, вътрешния свят, любовта, това е все женска енергия. Мъжа няма там работа никаква, той просто ви следва. Това е като едно танго, в което вие водите, само че по изключение, не мъжа. М. Затова, ако жената иска да излекува връзката, тя може да го направи. Почти няма случай, в който тя не може, просто много често тя не иска, защото вече е много огорчена и не вижда смисъл или просто се е щупило твърде много вече. Но може, абсолютно може.